have a bag of milk? Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Шалкрат, днес ще играем на The Forest, първи епизод. Да, първи ще си... Не, защото ние щяхме да снимаме клип, по-скоро има клип на предишната ни база. Ама... 1000 канибала нападнаха. Да, ние това ще е вече първи епизод на Multiplayer Survival. Да. Така, сега ще тръгнем да си правим база, ние тък му почнахме. В момента сме съм отвън, аз събирам куфар и той още зарежда, защото не го нямам при мен. Аз сега си... Чак веднъж по-рано. Сърна! Избяга. Мързима да я гоня. Добре. Виждам та. Аз имам медици, такива работи. Аз си ги обрах вече. Айде идвай да учим да вземем подобрената брадва, че ме се развиваме хора. Да бе, чакай. Знам, че искаш моя подобрената брадичка и аз искам. Искам я, защото с два удара кърча всичко. И това е. Тази брадичка ми струва. Да, тази брадва вече не е модерна. А катаната не съм сигурна в коя пещера беше, ама ние ще разходим по някое време. Ще направим експедишън. Вижте ли, по някое време? Което е много скоро, защото ние много често обичаме да се забъркваме в неприятности с канибалчета. Нали те? Виж същия куфър. За същото място се разпалваме. Идваш ли? Събери малко пръчки от тук, защото там не знам колко пръчки има. Да съберем леко. Аз ще събера малко рибки. Искаш ли? Чай да налува малко. Сега ще налува малко рибки. Вземи малко камъни. Хора, сега ще ловиме. Много опасно, когато... Хванах една. В пещерите, защото... Знаете какво става? Защото аз един път скочих... Хванах едно. Високо. И два канибала последваха и тело. Ами ти си ли да че скочи високо? Не, никто му се живи. 30 пъти минимум съм се заживяла. Да, айде, идваш ли? Идваш ли? Тия стари тук се върча около тебе в кръг и накрая ето така става. Удари! Не можах да ударя, нищо айде. Вика, че ме удари. Не исках да ударя, не идвай. Учиме сега тук пътя... Ето хора ни беше базата. Да, цялото това го бяхме гърдили тия палатки, бяхме ги оборудвали, обаче 30 бос канибала, един след друг и се отказах. Чай сега. Знам хора, много ми лаг депо. На мен не ми цепи, а дори снимам клип, това е уникален да хора. Аз имам клип. Мен не ми цепи, за щастие. Да, идваш ли? Чай, че ми цепна за секунда. Идвам, чакай. Хора, чакай само хора, ще си ви настройките. Чай, аз си променя. Хора, най-яко да играете играта на настройки на Color графика на модър, защото виждате вечерта като ден. И в палатки, и като влизате в пещери, не се нуждаете от лампи или някакви други. Да. Така, газ, праши се в мене. Чакай де. Той дай попреда да може да видим, ако взима костенърки, да вземе. Заби ми игра. Буквално. Не се очудвам на тебе през 10 секунди. Уж аз съм костер и трябва ми лагва на мене. Така. Това е супер гадно, не знам защо. Аз не виждам костенурки, пък ще ни трябва за вода. Защото ще умрем от жажда. Костенурка! Yes! Ела! Човек, верно ли си гледам някакъв клип, който някакви се опакват от купенето на Форест? Някакви се опакват. Да, бе. Абе, де да знаме, човек, има, виждаш, трябва да гледаш примерно на някой, гледай просто някакви, дете играят Multiplayer на Forest. Много е гадно, защото като го играеш, човек, в купената от Steam, примерно си правиш тая, дете, шината за дърветата. И като те направиш, примерно, като те направиш един я вижда на едно място, другия я вижда на съвсем друго място. И когато, примерно, почнеш да слагаш дървета в твоята шина, другия ги вижда тия дървета, обаче не може да ги взима. Някакво много бъгово става, разбираш ли, ама по-бъгово е бъгово. Така... Може да си купил? Купена е, те казаха. Ко? Така, аз влизам. Добре, че не съм си я купил. Даре, окей. Аз влизам в пещерата. Човек, аз как ми заби? Сега чакам се година да ми зареди. Аз съм в пещерата и бас плащам, че пак срещна бос канибала. Така, тук ми да, както винаги, ни листи. Виж колко неща имам на Xbox. Така, тук има някакви телца, дете им обръща внимание. Те спинкат само, те ще кажем. Така, малко път може ли... Парички! Аз тук за богатената острова, човек. Така, виждам от тук два канибала и бос. Нямам думи! Пак виждам бос. Пак бос.
То нищо чудно. Те 1000 боса днеска убихме. Това ще ми е сигурно 31-я бос. Знаеш ко? Няма да се бия, ще го подмина. Кой ще кажеш? Сега, клякам. Чакай, изгасям лампата да не ме вижда. Трябва ли да спрем клипа? Защо? Може би защото ми е забило, ако не се вижда. Аз мога да си го снимам, че си го правиш така. Аз тук се промъквам хора много брутално. Моля те, здравей, краси си, моля те, не ме наранявай. Дали мога да нападна в гръб? Не мога. Не мога! Ай, газ, праши. Човек, оправям го точно когато ми забива. Вай! Добре, отидах, долу съм. Кости, хапчета, фенер и брадвичката, хора. По-добре на тази брадвичка. Хихи. Сега чай да не фелна, че последния път, като фелнахме, хора, до най-долната част на пещерата, правихме уникални паркури тук. Нали? Да. Особено аз, когато съм да скачам от 1 километър скала на другия. Така, надолу някой да взимам, тъй че аз се връщам. Боса ма чака, разбира се. Той много дружелюбеше ма чака. Така, хора. Здрасти, Уй, как ми изправи за целия живот, човек. Той ми изправи и ми за целия живот. Нищо не виждам, всичко е черно и бяло. Ужас! В мен има канибал, а на мен ми цепи като за световно. А на мен не ми цепи. Трябва да ми хапчета, ще умра. Нищо не виждам. Виждам вече. Къде съм се забила пак аз? Така, хора, очевидно няма се бия с това канибал, бос. Идвам за учено за подобрените брадички. Аз съм долу с Лексия, в момента съм боря с бос канибала, да мога да оживея. Обаче той не е никак дружелюбен към хората. Хора, само гледайте. Знаеш какво ще направя с молото? И ще му е метна отгоре. Отгоре ще му е метна, ти казвам, сега ще го виждаш. Тук ще застане едно мазъл. Така, човек, къде си ти? Аз те види. В пещерата съм, къде да съм? Викам, че си. Запалваме! Готово, запалихме. Хора, вижте как тича. Не, ще му запали мене. Тъй. И изгасна. Още се гърчи. Още се гърчи от страх. Бей, трепи ма. Вече са... Май го ядосах. Крис, не идвай. Май го ядосах. Поводява. Май трябваше да му подобрената брадичка. Сега нещо ще го заобиколиш, може би. Ако живееш. Чай, то аз го подпалих, няма ли да умре той? Чай сега, къде беше та... Човек, аз го бия и той не умира. Вай! Пак меши. Хора, тук е пещера. Вижте. Хора, ще умра! Крис, всичко е черно и бяло. Не виждам живота. Чай ще пълна от някъде. Чай. Аз тук скачам и тичам като някой овен. Тук. Жива съм. Използвах си хапчетата вече 2 пъти. Той чудо е безсмъртно, само това ще... Чай да не пълна, само да не ме стреля. Човек, се борих бос канибала. Ко? Не! Се борих бос канибала, ще я падна зад него. Се борих бос канибала. Проблем, да форът не цепи, паднах от високо. Спокойно жив си, виждам пак. Здрасти. Ела виж бос канибала, стои под мен и се ядосва. Човек, зацепило ми е ужасно. Това се прави. Трябва да си купиш по-хубав компютър. Да, нали? Купи си като мой, няма да цепи грам. Може да искам си купа сайенсър. Големи мечти. Виж го така и бос канибала дълго се бори. Бягах кръг, ще скачах около него и той падна. Взето се подхлъзна на скалата и аз ще се подхлъзна зад него. Човек, чакай я. Ти си негъра. Как 10%? Стоиш на едно място и се движиш. Лагнал ми. Лагнал ми за секунда, защото стоеш и се движиш на едно място. Добре, как тази птица се озовава тук? Някой ми каже, като самолета се разбира над земята. Компютър, аз съм с лаптоп и това е... Човек, канибал има тук. Аз се чуя кома цепи отзади. Аз имам щит, бе, уник. Айде надбима, бе. Айде да не още един път. Такъв ще ти изпера. Такъв ще му изпера на тоя, че няма да види откъде му е дошло. Край, мъртъв си. Кой се справиш от мен? На кого говориш? На кого говориш? На един гаден изгнил канибал, защото съм мъчеше да ма нокаутира нещо, ама... Добрата брадичка и фенер... Бос канибалче, ето ти малкото. Ти че гош са! Взе малко да пинем.
Айде, Айде, сега ще идвай. наберем. Идвай, защото трябва да оживеем. Да, аз искам да живея и искам да се набера къщички. Забих се. Добре. Стига, бе. Няма се връщам сега. Твърде си далече, мързина. Нищо. Ще прежалим някак си. Близко съм, айди. Айде, бе, идвай, ще прежаля някак. Не. Искам просто да дойда. Сега заради тебе, както привличаш канибали, сега ще им привлечеш тук една армада и ще чуя как да избягам. Да. Къде си? Аз съм. Не! Виж, Афиона! По най-мазния начин ще я да филна. Аре, ти ми вече на... Къде си, бе, човек? Не ма ли виждаш? Не, няма, че го не има. Както падаш отдолу страни. What? Де си филна надолу? Не беше. Паднах второто някъде. Ма не се виждаш, бе, човек. Бай, добре, че се хванах, като падам, че иначе ще я да филна брутално и аз. Спускам се, не знам къде си. Ето, тук на второто съм, къде е? Намерих те. Доброто, Геро. Успях да те открия. Трябва да си доволен. Върнах се заради тебе толкова назад. Толкова назад. Те въжета. Ама аз бях качила горе. Бях излезнала почти. Така. Аз съм паркур майстор тук. Тия въжета особено. Чакай ти, хора. Пак съм муда да скачам на камъни, деца. Виж, хора. Как ги играта и забил. Човек, бъгнах се някъде и фейлна. Бъгнах се в камъка, вау. Хора, някой ден го снимам. Хора, някой ден купих си страндип и има шанс да правя поредица. Да, определено ще направим поредица, защото тя си. Чакай, как ще филма от този камък, дете прозрачен, тук някакъв камък има. Аз знам много как се оцеляват на морете ти. Аз съм по-добра в Дафорец, си по-добър в Страна Дип, ще паднеш там от ъгъла и няма да седам чак. Точно най-долната част на пещерата да спасявам, защото после не може да се излезе, знаеш много добре. Да. Паднеш и там няма да те измъкна по смърт. Така, аз излизам. Отиваме да правим къща, защото трябва да живеем. Да, човек. И праша нагоре. Че не, аз се стоя тук и... Ти си много надолу зад мен. Да. Аз ти виждам, никой няма как се катериш дори. Така, тук малко тъмничко ще остане нарочно. Да не гледаме хората как спят, да не ги будиме, защото не искам нападателите с тия черно-бели очи, деца страшните. Така, излезнах. Ще става бос канибал. Не, мерси! Не. Чай, че има плаши много хубаво сега. Айде, идвай вече, бе. Ай, вък. Не си вънка, виждам та вътре си. Цепята с брат. Опа. Стига. Накрая ще изпати. Кой ти показа къде стои хубавата братва? Аз. Аха! Ма кой ги намери катаната? Ти! Напротив, аз намерих подобрената братва никой от нас. Аз знам в каква пещера се намира. Не знам коя от всички тия дупки деца щерите са влиза. В една от тия пак се такава деца влиза настрани. Ма не знам коя точно. Какво пак ли? Извинете, хора. Пак не батерия. Човек не е хубаво да си оставаш лаптопа да се изхъби батерията и тогава включваш, защото те я хъбиш и ще се развали по-бързо. Трябва да е нон-стоп включен, като пускаш компа, трябва да се го включваш. При мен има канибали. Съжалявам много далеч. Вече е късно да записявам. Аз тук виждам една много красива поляна. Ще я направиме. Или по-далече да отидем може, защото ме е страх. Защото тия чудовища мънички... Казах си, нов компютър. Да. Това е решението. Искаш ли тук да направим къща? Да ти кажа, че идват доста канибали. Не се и съмнявам, ти както ги привличаш. Какво да се очуда? Или глава тук да кажеш дали тук ти харесва да е базата ни. Има много зайци, от тук виждам 3 заека. Бе, убий ги за него, само за мъй.
Който ги убил за него си. Който ще сме близко до Хванах един, хванах втори, убих два. Къде трети? Бяга по поляната. Къде сме близко? Да, знам. Няма сме на другия остров, тъй че е по-безопасно. Гущер! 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 Не! И двете ги изпуснах. Хванах гущера. Къде изчезна? Зайка избяга. Тука съм за тебе. Не му пикалаш като... Тук си направим базата, зайка е под мене мина. Още един гущер. Тук спална някакъв гущер. Още един гущер! 3 гущера подред. Още един гущер. Още един гущер тук виждам. Дай си правим база тук, искаш ли или? Става. Имаш ли косино? Видя ли косино? Сега ще сложа тук една къща на дърво, защото те са най-безопасни и най-безобидни. Не чак толкова. Не ги чупя толкова с лезно с два удара да падне. Ето я, така слагаме. Сечи дърва, аз слагам къщата. Сечи дърва докато. Къде ще бъде къщата? Ето тук. Ти ще бъде къщата, защото ма нерви. Тук дървата около него да ги се къли. Не. Сечи само тия високите деца, дет не може да строи върху тях къщи. Тия високите деца. Дет няма... Всички са високи. Не, тия деца... Тия дето са, да, тънките сечи. Защото на тях не може да се строи, а пък и от тях пада повече дърво, което е интересно. Че аз тук някакъв заек наблюдавам, съм мъча да цепя. Изтъмва са, супер, ние сме направили къща, то се стъмва вече. Бруталите. Събаряй, бързо! Той дърво какво го направи? Ако помагаш, ще стане по-бързо. Аз помагам. Къде? Едно дърво излетя в космоса и не виждах къде падна. Ето го. 2 от 29 сложих. Чакай, събирам още. Чакай, стани пръчки. Още една пръчка, сериозно ли? За тебе има такова много за пръчки, ако не знаеш. Добре, ставих. Тук има такива цветя деца за лекуване. Да. Събрах. Тук кой ти? Човек, тук има някакви къщички. Светия къщи. Близо сме до къщи, Крис. С какво са населени според тебе? Това са от тия деца, извиците някакви деца, някакви много странни. Де да ги знам и аз, как са бяха. Гъби, чай да ги взям. Заек. Трябва ми залегува един заек, още и схвана го. Не! Още един ми остана, де. Нямам 3 заешки, кой ще трябва още една. Заек. Авокадо е. Кой не намерих авокадо. Заек! Човек имам залегло. Много съм бърза. Гущер! Бързо, трябва ни къща. Ще бъде брутална нощ. Почвам да се дърва. И аз сега ще бъде брутална нощ. Без къща, човек. С канибали. Аз ще отида в пещерата. Там ще е по-безопасно. Да, там ще спиш, нали? Там ще е по-безопасно. Има по-голям шанс да оживее по-точно. С трупове и канибали. Сега по-добре. Значи кое предпочиташ? Да живееш в минат? Аз за какво съм ползвам тая брадва, само някой ми каже. Грешна брадва нещо почна да ползвам. Те дървета се разпръкнаха като... Тия дървета тръгнаха да падат в грешната посока нещо. Тук има много пръчки. 14 от 29, дай още малко остана. 16. Вече взех много дебил. 18. Че това дърво е дебил. Имам още 4 лога. Щупих! Ужас. Не щупи това! Не. Виждам така как минаваш до мене. Нататъка пада, ятей. Добре, че мога ги насочваш, че иначе. 20-29. Нося. Не ми ги взимай. Че си чеш. 24 от 29. Още малко. Слагам си армор. Чай, търся тънки дървета. Ето и тук има. Давай, ще успеем.
Хайде, Едно зайче хайде. идва към тебе, убий си го за легло. Сега зайчето не ми се занимава. Без Бъде ти дърво падна върху мене, избутах го в грешната посока. човек и без това ми лаги супер гадно. Не знам, виждам че се движиш бъгаво. Три не останаха, аз нося две тук. Тук нося две. Имаш ли едно? Имам едно, да, мишчетка някъде го видях. Айде, едно не стана, ето. Едно? Не стана. Качвам се. Чак, идва и бързо, моля се, искам да приспа нощ, защото ма нерви. Моя съм нощна птица, обаче в игри не. Така, имам някаква тенджера, въжета, пари, някакви други. Добре, заспивай, айде. Идвай. Легнах, лягай. Как легна? Живяхме. Чай, засейфам играта. Сейфвам се. И имаме сейф. Така, излизам. Почваме да правим сега стени. Пак ми се би играта, чудесно. Нашата игра е толкова бъгла се направили. Играта или ти? Играта. Имаш ли две пръчки? Или там нещо листа? Нямам. Не знам защо са ти. Две пръчки ми трябва ти листа. За да направя кемпар. Горе. Сега строй стени. Да, правя. Ти почвай да събираш дървета, аз докато се правя постройките да слагам. Да, аз първо ще направя такова за да пием. Имаш ли черупки от косенурка? Нямам. Имам една, да. Сложи. Сега ще нацепа малко такова пръчки. Крия. Почвам да билдвам. Сега сме взяли един канибал. Ти видя някакво май. Помислите за канибал, човек. Нещо, далечината вече... Чай, гледам да я права редица. Добре, Аз тук събирам някакви билкови цветя тук от 3 часа. Да бе, те нещо ти помага да правиш някакви знам. Заек! Не можах да ти го хвана, чай. Мъча да ти хвана заек. От тук видим един гущер. Аз съм мъча да ти хвана заек. За леглото, защото аз моето е готово. Правя такова за тенджера. Тенджера нямаме. Не прави нещо, което нямаме още. Идвай да правиш стените. Иво. Ела, ще правя това, докато запия вода. Окей, сложи го, аз ще го построя, че го служи само и излиза, защото аз вече правя и стените са готови почти. Добре. Гущер. Ето го. Ще има баз строени хора. Само това ще кажа. Не се съмнявам, ти пред тебе много устроени слава. Нема не Виж ти една пръчка и една чурка. Една пръчка и една чурка. Гущер. Не мога да го ударя ли, бе? В базата ли беше? Не, ето го е. Взимам ги. Нямам място за гущери, човек. Ще направя такова за сушене, защото ще ни трябва. Да. Трябва да хапна нещо. Ето така ще направим това за сушенето на продуктите. Искам да... Ела ми. Влечу го. Обе, аз умирам от глад и жажда. Изобщо не съм ви забелязал. Аз жажда и... Аз нещо ще запия. Трябват ми пръчки. Баз пръчки. Гущер. Аз за гущерите само кожата им взимам, защото ми трябва за армора. Прави кемпфайр, който не мога да го скрия. И вече не ми дай да го трябва. Така събирай дърво, докато аз правя тия другите за ядене. Човек трябва да хапна нещо. Нямаше знакчета. Това ще кажа, имам две. Яш едното е. Значи ходим за съндъчета и ще съберем пак знакчета. Спокойно. Да, бе, трябва да се влекат към някакъв. Отиде да събираш дърво, докато аз правя тук тия за ядене, защото ще отнимат време. И аз направих теса. Почвам да окачам продукти. Какво прави това за водата? Почвам да украсявам с дивки теси. Какво прави това за водата? Окей.
предишната ни база бяхме супер пълни. Тук няма езерци. Там имах езерци близо до нас с рибка. Сега трябва да ходя там, за да взимам риба. Трябва да направим и тази къща първо, само това ще кажа. И тия места ги помислих за канибали. Напред тази къща е тук, дето съм сложила, да може вътре да правим неща за оцеляването ни. От 70 Ще помогна. не ми събирай. Ще помогна, чай, аз правя тук чай да сложа. Значи 29 лога направихме. Хайде. Да. Спокойно, не нападнах тебе. Не бе. 89 туче. Оттам падна. Виждам. Добре, че не. Хора тук. Опа, пистах един лог. Нищо. Отиде да сечеш, не да ми взимаш логовете. Пак помагам в нещо. Не е много помагащо. Аз трябва сега да намеря такова езерце за рибки, също да мога да ходя да го взимам риби, защото ще трябва да го крася. С риби да ден ще умрем от глад. Тук ще се едно дебело дърво, защото. Добре. Само ни казваме как пада в един. Не! Ух, защо го бутам винаги от долната част да пара върху мене дървото? Тая къща малко ще отнеме време, ама ще е добре. От 8 от 89, остават ми още 80 дървета. Едното излетя твоето в космоса. Да, видях го. Ей, как ми го тмъкна, не видим и дървата си чи. Чай, аз моите търся. Ама ти как ми ги взимаш, Това са си моите, бе. Ама ти как ми взимаш моите? Ти едно ли търсиш? Не бе, просто търсих моите и мисля, че това е там, може да е моите, защото моите бяха паднали също. Да, си взема моите логове. Да видим дали се... Тук има още един лог, вземи го. Тук има още един лог, вземи го. Ние бързо може да направим от един-два дена. Чай малко. Така, гледам, добре направихме. 15,89. Още един може да ядем. Ако бяхме сами, ще отнем това още повече време. Вече ще ни 50 дена. Абе, Опа, Крис, пази са! Аз го отсяках той. Пази са! Не ми взимай логовете, както ти каза. Виждам та. Наблюдавам та. Отиде да се чеш! Отиде да се чеш! не може да ги взема и ще паднат в па. Стената ще бъде. Тъй, първи епизод става як. Да, давай. Сега е храна, кога ще се суши ми е чудно сега. Ти. Толкова стана. Защото и дърво бе, човек, там може да направим наблюдателница пак. Ама аз мога да издигна от тия другите коли. Аз се нагласим дърво. Сега бери пръчки да мога да си направиш една. Да, бе. Защото ще ти трябва да ходиш на далеч. Пей дърветата. Ау. Ти дърво се едно ме удари. Лад, не мога да взема. Взема. Не ми взема и моите дървета, защото са близо до твоето. Моите си там на хъмчето, твоите си там близо. Моите са на хълмчето. Натам дето съм насочил са моите. Това са моите точно. Твоите са вдясно. Не, Това са, твои са моите, ето и виж дясно. Виж дясно, там са твоите, еги. Чакай, че ми... Аз съм ти казах, внимай на кое хъмче отиваш, защото на това са моите. Моето беше ето и дърво тук. Моето беше това тук долу. Аз си го видях, за това ти викам. Билкови, човек събрах 1000 билкови цветя, трябва да разбера как се ползва. Те се комбинират и ги... Чай, тук има кожа на гущер да я закача. Припазват от болести. Да? Припазват от болести. Това е добре, мисля. Да, мога да ги изяждам. Да, бе, може. Така. Комбинирах нещо. Изпи го и това ми даде вода, енергия и... Ще се да чакам енергията. Пак съм с грешната брадва, само това ще кажа. Какво? Пак съм с грешната брадва, само това ще кажа.
Цепи! Just do it! Можеш! Давай! Готово, машина. Без скорост от всякак дърво. Сега ще ми излечи това. Пуштер! Чакай да го убия. Отвеги ги закачай да има ядене. Чакай, че логото паднаха и тук настрани. Не са на кълчето, тук до един червен храст. Ще ми се стори, че аз видях някакво вличуго. Написатка ви два лога. О, човек! От 31 вече. Не е зле. Това е още първият ден. Да. Имаме шанс да го направим. Нямаме енерджи. И аз нямам. Какво се прави? И не мога да поставям неща. Ще не мога да поставям. Можеш, взимаш го в ръка, даваш нагоре мишката и натискаш C. Това го взимай в ръка ли? О, боже. Човек, как ти казах, ти знаеш повече от мен да затворя. Повече от теб на... Настане. Значи нещо повече. Та мой да поспори. Чай са. Трябва да се измия от кръвта. И къде я видя? По брадвата трябва да измия, ние ли? А, не, цели сега. О! Човек! Ко? Ела! Това не ми харесва! Вай! Как не го видяхме, бе, човек? Бос канибал. Не! И аз ти казах, ама кой забележи. Ама ти как ми го забелязахме, като дойдохме още? А, тук има айтеми готини. Всъщност не е зле място. Може да вземе айтеми, но защото нали се спалват. И кувърчета. И тук има прасе. Прасе? Да, би! Той не трябва. Пържолки. В главата му. Убих го, там главата. Взимай кувърчета и сьом канибал, човек. Не! Бима! Бима! Канибал, би, не го чуваш. Къде е? За тебе! Пред тебе! Аз отварям куфарчета най-спокойни. Човек и лапко, ни просто канибал. Ами кажи, искам помощ, бе. Готово. Абе, не ме кърчи мене, бе. Няма теба нашите ми лаги. Нещо е бъгна. Някаква маса полетя зад мене, над мене, до мене. Тук да има медик. Още едно прасе. Не, ела ми, свинчо. Ела ми, бе. Абе, той на прасе нарочно спира да ме накара да спра и тръгва да тича. Кад някаква сърна е, честно че казвам. Кад някакви сърни са тия прасе. Да, бе, да. Бе, канибалска вода. Ела ми! Ха, хванах го. Не успя да се измъкнеш. Избалската вода на трови. Къде видя Човек канибал? да направи ни капани, ако искаш. А, катеричка! Така, капани, да, ще направим определено капани. О, направо. Ей, сега направо. Правим от уния стени бодливите, ще правим от уния бодливите стени, защото те взимат най-много, те ми ще ги убиват най-много. Пак има канибал на близко. Вик. Не. Няма да посочвам кой ги привлича. Няма да соча с пръст. И аз няма посочвам. Ти има с пръстът на 1000 км, сигурно. Напротив, виждам ти негъра пред мен. Говоря в реалния живот. На 2 часа път си от мене. Да. Аз да се къним. Взимай си шина си пръж, защото трябва да ходиш вече надалече да си чеш. Не. Не взимай тия логове, аз ще се опитам тук в този летото да видя има ли рибка. Сърна! Измъкна се този път. Те са 3, ма взима да ги улова. Сега ще се сека малко. Това езеро е много бедно, само това ще кажа. Намерих хладка. Добре, браво. После да ти отвори ли байте? Шуловете фърчат. Това е магия. Защото тук няма риба, бе. Много бедно езеро, само това ще кажа. А, чай, тук е малко по-дълбоко. Откъл прасе. Нищо няма в тая вода, бедна. Я Отвей ги, трябва ни храна. Ей, няма всяк ще им влезе възможно. Бос канибал. Да, бе. Се върши ще. Ей. Аз знам, аз усещам кога трябва да се вържа. А! Чай, ще да излетя много силно.
Чай, че мога Напред такова за той, за кашината мога да ти дам чакай, правя ми отрядък лого и чакай, че си ги събирам пръчката. Това ще я направя докато се сетиш. Така че я Не, сложих. ще се сетил да я направя. Виж, че съм си я поставил, имаме Ето, сложих тя, почва да слагаш пръчки. Аз не се сложих. Аз сложих 9 пръчки. Аз сложих вече. Нищо напред, две тама за двама. Сега къде паднаха тия логове? Ай, тук. Ще тук има такова за пръчки. Човек, още 48 лога. Това трябваше да прозвучи леко успокояващо ли? Искам и да ям. Чай сега, трябва да ям нещо. Чай да с храната изсушили са малко. Човек ще бъде единия лог към другия лог. Поне храната се суши, вече мога да я закачам. Вече нямам енергия. Тя ще поставя и армор. Аз ще не си направя армор, като мога да ми се. Аз имам половина армор, не е зле. Тук ще трябва да поставя. Аре бе, това дърво ни... Там... Падай, падай! Тук ще трябва да сложим. Ще накосвам беш да бутне другото дърво. Страни той. Събирам пръчки. Събирай пръчки, аз събирам дървете. Тая шена тук твоята я махам, ти не си сложил нищо на нея още. Сложил съм 2 пръчки. Бе, това е много бе, човек. Моята съм сложила 19 сигурно вече. Как ще ти кажа? 12, лъжеш. Пак повече, 10 повече от тебе. Бе, ти ми падна на главата и не ми взе да ми чула. Ще капне, че умирам от глад. Да. Беше дали ти да ядеш моите деликатеси. Не ми взимай логовете. Не ми взимай логовете. Чули ма? Така си дърва. Има ли за тебе кой ще вземе логовете? Все пак. Ами ти почна, какво да се прави? И ти да почваш. Или като някой ме провокира. Прескачам дънери и изям дървета във въздуха. Това е много яко. Внимавай за лога. Вау! Виж на какво съм. Нали? Отсека няколко дънера. При 50 на 89. Този епизод няма го завърши, докато не го направим. Докато така ще не стане. Бе, гущер! Скачам върху гущер. Не ми взимай лого. Така. Къде да сложа това? Тук ще чуя. Имам 3 лога паднали, не ми ги взимай. Окей, бе. Аз слагам тук мезе слагам. Мезе си слагам. Тук имаме храстче, което може да ядеме от него. Имаме си храстче в базата, от което може да ядем. Храстче или храстче? Храстче? Кой пак храстче? Храстче! Глух ли си? Виж, аз чувам само храстче. Какво ти храстче? Аз дори не знам да. Как ще кажа нещо, което аз не знам? Не знам. Падна. 57-89, 2-1 сме близо. Колко? 59 от 89, че ще гледаш на толкова сме близо. Издаваш някакви страшни звуци от компютъра си. Айдия. До нас има много такива цветя и хращата за ядене и такива цветя за реклами. Храсти! Човек, опре си слушалките. Моля се. Ами явно си мислиш за храсти, за красти за това. Аз дори не мога го произнеса как ти ми го каза. Аз си казвам красти вместо как ти ми го казваш. Според теб дочувал... Какво? Не дочуваш хубаво нещо. Буби. Дойда и ще видиш нещо. И 65-89. Какво стана? 67. Къде изчезна той?
Там е! Къде? Може, че няма го за храната. Ма аз това казвам! Ма тук и аз хапнах храна. Кощо ям. Ама къде, какво? Няма какво. Аз казах бъкна играта, няма лаги тази игра. Илюминати. Нямам думи. Хора, не чувствам. Илюминати. Това е. Невъзможно. Как може? Целият си арсенал от храна си бях покачила. Сега кой ще ям? Ще гладувам заради тебе. Ти си бъгавия тука. И ти лагиш. Мен лаги просто играта. Еми... Ето сега не съм видял канибал. Ти дърво и бъгаво, не мога го отсека. Ето виждам, че бъгави. Ти бъгна играта. Ти си виновен. Да. Ти я бъгна. Твоите настройки. Моите настройки няма значение. Компютъра ми е мощен и издържа на всичко. Твое обаче... не издържа на всичко. Пада! 84. Ти довърши къщата, аз ще почна стените. Ма то става вечер, не да я направим къщата. Лизард. Ари, 69-89. Сериозно ли? Да. Малко сме, близо сме. Малко сме или близо сме? Вече ни тързи. Близо сме. Добре, ти си вземам Не ми взимай тия логове, това са моите. Добре, и аз имам два лога останали. Ма това са моите. Пари. Трябва да се измия от кръвта, пък изобщо не съм изцапана. Уникално просто. Може би го показвам нещо, сега съм пълен кръв. Чай трябва да се топна, значи. Ще отида да се топна в морето малко да ми махне кръвта. Тя отива. Човек да спим и ще го направя. Ми чай да дължа само да се измия от това. Ай, да, изведнъж се как се затъмни времето. Ай, къде са тия къщички тук, е, човек? Донася ме... Тия къщи се направят към калка. Скочих от вас, бая високо. Ма съм жива, бе! Джеранимо в океана! Не! Дай ли потопе се? Потопи се, бе! Моят човек не мога по... Там ти ще умра, вече. Готово. Тогава колко яки айтеми ми. А? Тогава колко яки айтеми си вървим. Ай, дай се качаме. Има въжет. В тия няма нищо. Не, качвам се да видя кой има. Няма нищо в тях. Аз съм влизала много пъти, нищо няма, прави се. Имам въжета. Изкачваме се тук. Трябва да направим стълби. Сега не мога да се... качих се. Не! Много са хлъзгави. Сега откъде се качим? Отивам стопна в моренцето. Аз стопнах също. Тъй, за да може да се стопи мъж вечерта, май сега. Тук моля ми, на човек, тук има много теми. Плашат ма даже. Замръзвам. Трябва да спиме бързо. Пръши към къщата. Не, тук трябва да направим стълби много. Тук е, аз тук може да мога. Да, аз съм майстор паркуристка. И я скачих се. Ето мога да скача. Вече опитах, много е стръмно там, не може. Аз си обирам цветята тук, защото знам, че се забавиш с идването си. Не, качих се вече. Нападаха ма! Крис! Иго. Качвам се в къщата. Не идвай, аз се качвам в къщата, няма съм бия с тия си дойща тук малко. Аджи удари му, бе, удари. Да, аз посягам и той тръгва да се кри. Аз влизам веднага да дремна, чакам те, моля, ела по-бързо. Тук съм. Само ще... Вече спа, моля те. Канибал ми скочи. Остай го, качвай се! Еми забил ми, човек. Заби ми, not responsible. Въй, тая игра е толкова бъгва. Не, компютърът ти е бъгав, на мен как не ми бъгва? Да, се ме обвиняват. Защото на мен не ми бъгва. Щом на моят компютър не бъгва, значи не е бъгала играта, е компютърът ти. Добре, вървиш ми гладко зацепва. Еми, от компютъра ти е толкова смощен. И не можеш да на играта. Играта е бати не е подобрена. Аджи бе, качай се! Еми, лягам да спа. Айде лягай да спиш, бе! Погледна настрани. Погледна настрани. Слот. Чакай, ще го сейвам на другия слот. И ще ме направим авария тук.
Нямам вода! Отивам до езерото. Пази са! Пази са! I love travel, пази са! Брат, колко може... Ой, канибал ли? Проверяваме всички си канибал, човек. Брат, се сложи една черупка. Сложи. Отида събираш дърво, защото трябва да правим стените. Аз ще отида да пия вода и аз ще да пия вода. Ой, човек, остават ли много малко лога? Добре, довърши го. Тук има един лог на поляната, ела го вземеш. Отивам да пия вода, отивам да взема една от тия тенджери, да мога да взимаме от смолата на дърветата. И ще видя още какво мога да взема. И риба ще наловя малко, защото мога. Съвърна. Аз трябва да пия да хапна. Ама аз търся на езерото, къде мога да пия, ама нищо не ми е за. Аз тук си имам едно обаче. Тук нещо не ми дава да пия, бе, къде си? Не мога да пият, сериозно ли? Чай, дай тук нещо. Къде? Върни се! Моля те! Yes, върна се. Ще направя ново за такова. Всички ми кацна. Знам и на мен много интересно как кацат на ръцете понякога. Една време прави само някой с двата пръста и тото. Държа невидима книга. Прасе! Човек, държа невидима книга. Вие играте толкова бавно прайс. Значи не е играта, щом се оправи. Сега трябва да прекуся цялото... Правим 18 пръчки, събирай пръчки. Аз отидах за другата мисия. Ти събери пръчки, аз отивам да събирам. Събирай пръчки, аз събирам логове за къща. Аз отидах да ловя риба, да взема тенджерата и въжета от тия места. Аз имам въжета. Те, че аз съм баз бая далечко от тебе, аз съм на плажа. Ще взема я черупка, защото му взема черупка от тия костюми. Добре, тук му вземи и събери, ако имаш по-къси водри ги събери малко пръчки, ако може. Окей. Ти напред къща, докато се върна. И аз съм тя ще е готова да Ще се надявам да ни срещна неприятна компания по пътя. Трябва да само 11 лови всяка да поставя. Така, стърча тука. Тук човек трябва само 11 лога. Окей, ще успееш, се справиш. Канибал от сега виждам. Ма аз съм до базата, не се очудвам. Ма туда беше един поне... Не може да ти изгледаш помага. Няма значение, той не ми трябва. Аз съм клекнал, те не мога да виждат клекнал. Стоя пред тях и те не виждат. Толкова ти показва. Хора, ако се чуете който ученце, това ученце, когато задрасно, това значи, че канибалите не ме виждат, че сте невидими за тях. Виждахте как си минах спокойно покрай тия канибали. И мисля така да се продължа, защото не искам неприятна компания. Така, вече мога да се справя и до скоро! Адиос, амиго! Сега, супер заваля. Това е добре, ще напълним черупката. Да. Аз ще полова малко рибка. Проблем, но нямам такова. Ще поставя малко пръчки. Сега не мога да хвана тази риба. Аз се багна. Аз ще правя първо и за един кемпфайр, за да хапна. Защото умирам от глад. Вече не мога да намеря хубави рибки тук на сушата, че ти са надълбоко. Пак там аз трябва да плувам, пак не мога да изпълня пърчик това. Сега... Събрах 3 риби, защото той не ми дава повече от 3 да нося. Отивам да взема тенджерата и се връщам. Добре, докато вали аз сега още малко ще хапна и ще... Така, тук знам кой има на тия коли, тук някъде беше тенджерата, къмпинга на уния хора. Които не са имали такъв щастлив ден като нас. Така, пак нямам храна. Човек, много съм за изхраната. Добре, докато аз ще си подреба да... Прей стените, ако си готов с къщата, прей стените. Ако имаш готови места да правиш.
Направо не се приготвя да ги носи всяка на малко почки. Ето, намерих къмпинга им, ще отворя малко съндъчето, защото ми трябва храна и вода. Хапчета, не взе, или хапчета ми трябва да. Пари не ми трябват баш, тук няма магазин, доколко знам. Ама с него може правиш бомби. Знам, ма пак. И добиеш канибали, това е много гадно. Ако ти видя ли Десертче, това ми трябваше, десертче. Човек не мога да отворя този съндък, жълтия куфара. Човек, дървата мисля, че буквално минаха през скала. Тенджера. Не мога да взема тая. Айде. Чай да вземам тия гъби, защото умирам от глад. Да, през. Айде. Странно. Ще попали. Така, аз съм готова. Взех тенджерата, взех и много пръчки. Добре, още 9 лога. За. Защо? Окей. Мога толкова изморен. Ще вече си пикам както ни бавим. Бавно отрезато, или? Да бе, Аз се връщам. добре, имаш малко пръчки. Постави на това за храна. И аз се трахим. Аз се върнах при петата част на самолета. Задната, извинявам се. Дедна спалва. Чай да отворя съндъците. Топка. Това да вървиш и войсите. Нищо полезно. Пари. Добре, този куфар е магически малко, тук не мога да го отворя. Такова. Моля да се върна сега в самолета, то няма нищо. Да се разпалват. Още малко. 7 лога. Браве, малко ти остана. Търча към... Връщам се. Добре. Чай се опитам да пия от този езерци, ще унищожа някаква аз бе. О, така. Мога да пия вода, щастие. Това така ти така играеш. Аз се маскирах. С такова се маскирах. Ето тук повече си бяхме. Няма надушват канибалите. Стига да не трябва да се метна в водата. Оу! Човек, още малко. Оу! Не вали пред теб. Оу! Още не вали пред тебе. Не босала, бас бая от малките дет скачат като някакви зайци. Газ праша към тебе. Само това ще кажа. Праша на заден. Праша на заден. Не ми трябваше. Праша на заден. Бият ма, аз съм с гръб, тичам да може да не ме удрят. Не знам къде съм супер. Подпих се някъде. Сбиха се, yes. Аз къде съм бутам в тази вода? Мога ти, къде лагаш? Ще да лага. Идвам. Сега обаче искам да убия малко за този. Логови ти, един лог се свари. Къде ти иха другите логове? Вей нападнаха, ма. Тик от всяка цяло само дърво. Логовите ги нямах. Търча, защото ме нападат. Мерси. Добре, изоставяха, ма те са вършат базата. Там тяхната дете. Дет ние живеехме, за съжаление, дет не трябваше да живеем там, май сега. То беше много хубаво място. Хора, ние довършихме къщата, мисля това да е за първия епизод на The Forest. Само да довършим допълно. Добре, надявам се да е било забавно. Ще продължим се по поредицата. Трябва да съберете 10 лайка. Аре, още 3 лога. Имам ги. Айде, добре, да може да е вече свършвам. Още съм уморена, човек, пак утре съм на даска. Колко е съпа? Ко? Боже, нищо. Давай да я довършим поне, да.
Ма тя готова ли е? Или още не си направил къщата? Три лога остават. Аз има тук един още става. Ма човек мен ми изгледа... добре, чай, че ми се беше. Тук при мен има още един лог, където и зад Ма той се появи пак, обаче иска още пръчки за да се ремонтира. Да, това е моето. Ти ли го направи? Ти иска 3 лога! Тенджера! Мога да я сложа готово. Аз ще два лога, един да вземе други там. Там... Още един да го взема. Аз имам пръчките. Грес. Грей пръчките. Бруталити. Браво назад, Крис. Машини сме. Да, давай, хора. Взех пръчки. Взех последния лог. Виждам праши насам, чакам та праши. Давай, газ. Тази къща е много яка. Енергия. Сега почваме стените. Това ще е във втория епизод, хора. Да. Чакайте, хора. Давай. Браво! И така, хора, мисля, тук преди токи. Обаче се канала ми да ме следите. Много ви хареса, нека се бъде много лайкове. Пишете до коментарите. Защо? И ще мали го. И до скоро. Сбогува ли са? Аз сега ще спра моят клип, само да сложа тук едно легло вътре. Човек, аз ставам. И аз ставам, аз само сложа леглото. Добре хора, това ще е за този клип и от мен. Ето правя си леглото. Трябват ми поръчките, но обаче имам всичко останало. И аз бях Никс, мене беше Shadowcraft и до скоро!